Здравейте всички, аз съм Нано Брейкс от DG Gaming и това е вторият ни клип или първо и се тая. Значи целта ни е да събереме... Какво почваме аз да говоря? Значи това е епизод първи на Survival в нашия привет сервер. Може би от първият клип, който беше информационен, сте разбрали какво се прави в този сервер и други такива неща. Се правят състезания с коне, дядите си на IP-то, но няма да ви пусна, защото не сте whitelist-нати. Аз даже не съм мокнат. Много интересно. Защото ако искате още... Чайте да спусна чата. Окей, опнах се. Та сега... Тук сме в една джунгла. И то сърваше привече, оцелявам, ще събирам голода на дети и материали, разбира се, за пистите за коне. Може би тя ще бъде построена или на гейм мод, или пък някой ще се присъедини още няколко човека, които могат да кандидатстват с контентите и ще влезем да сървам, ще го лайтлистна и ще започнем да оцеляваме. Аз вече съм започнал да оцелявам, това ще е първи епизод на оцеляването. И ще съберем много материали, доста трудничко ще бъде. Ще трябва да правим хейбелове, трябва да събираме такива глупости. Ще трябва да правим седла, армори, всякакви други такива глупости за конете, трябва да мерим също така и коне, което ще е доста трудничко. Всеки ще има шанса да направи по една конюшня от всичките играчи, които искат да... да направя така просто конюшня да ни помогнат, защото аз съм добър строител. Всеки ще има възможност, без ограничения. Да, горето от това е, сега ще стрепам тук овцете, защото сме готини. Котиките ги оставяме да живеят, те са мастийки. Аре, мрея. Ами, по принцип, първите епизоди винаги са тъпи, но не и ако са дълги, играя извън епизодите. Аз ще играя извън епизодите, ако не искате да играя извън епизодите, ще е в коментарите, разбира се. Обаче нещо ми взе демидж. Не от падането ми, нещо да ми взе демидж. Мисля, че ме охапа овца. Така, че това не се случва. Но може би се добре. Така. Ами, сега да излезем от тази гадна джунгла. Добре, аз имам 10 саплинга, може би ще се направя сигурно и кърмичка за дървета. И трябва да здрат. Фарале. Лага ми почва от 300, ако са не мога да гадам с... Версионирата е 1.6.2, защото сега си шибани апдейт на правил. Ето може да видите, че повече от 3 свъпса не мога да дигна лимите ми 3 свъпса и то пада под 3 свъпса и сега ще ме изстрепят по ощетинята си, защото още не е къща. Тук къде имам това? Да, и съдвам, като се намеря подходящо място за къща и ще се надявам някой да не ме убие. Бай, за сега. И здравейте, пак съм тук, излезнах от чуваната джунгла и се... да. Като за начало сървъра на Peaceful сега забелязах, че не съм много направил с зомбите, защото планирах да се яздят само коне в него, но предполагах, че няма да е интересно само с коне. Тъм за това. Но нищо. Без това първата нощ ще измерам от тия пущинец, така че... Сега ще се купам една къщичка и ще направим на левел C. За начало. Така ще се изкупаем къщичка и вземем този кол. Само ще промене диши къщата. Значи... Лайн? Добре. Сега е ран на изи и ще видим сега на някой мазен зомбиняк. Няма да е много дълъг епизода, защото не мога да забравям. Макар че... да, може би ще излезем навън като правим нещо. Качавам се да не шивам клип. Сега ще правим към на кирк, защото по-удявам направо. Айде, бе! Ох, забравял съм как се карпат от глупостите, защото от бая време не съм играл Майнкрафт. Да, просто така се получава. Също така може, ако искате да сте в геймплей отбора... О, какво направихме?
О, да, ето какво съм направил. Аз съм сега съм написана бутончето с картинката на Windows, което в принцип минимизира игрите. Но на Windows 8 ми отваря, как се казваше, отваря ми старт менюто, което е... А много хора на първ поглед ще кажат, че Windows 8 е някаква пълна боза, но искам да ви кажа, че компютъра ми повече цепеше, докато бях с Windows 7. Но пък като цяло вече като дизайн ми харесва Windows 8, но взе да ми писва и искам Windows 7 вече. Тук ми се сега да правя майнинг първи епизод, горе-долу. Ще първи епизод, някаква скука, тъпа скука, аз не съм виждал остра скука, още и печка няма даже, ако да правим. Не мога да дишам направо и гласа ми е някакъв такъв мазен. Но пък може би ще ви хареса повече този глас. Ако ви харесваш, се старая да съм много стоп болен за не такъв гласа. След като се оправиш, чуете други ми гласи, ако ви нерви. Сега болен, но топ не аз лекувам. Не, че сега се лекувам, няма. Точка няма. Да, точка няма. Ще направим мъничко точка. Тяме и да, този епизод ще копим. Какво направим? И пък сега ще копам маничко и ще ходим да търсим по-скоме. Което предполагам, че е по-трудното да намерим коне. Защото няма седло. Нищо това не ми пречи. Окей. Отивам да търся коне и тук виждам овца. Млъкни бе. Така си пилупите си до там, да скерпите. Тук си това. Млък. Млък, дойде ти времето на смърт. Аре, удави се. Топовца. И може би ще се върна или пък ще продължа. Аре, ще се продължа тук, че много кратко ще стане това, че толкова много радваме. Опитен съм за снимане на тип. И гърлото ме мислишно. Правилно. В принцип повечето хора се отказват от привет сървърите. В принцип тия хора, които са известни и няма трябва най-пита и хостов с хамач с техните си привет сървърите. Кридио, примерно. О, вау. Супер. Но ние нямаме копчета да се видим. Ето тук ще се установим, да, точно до джунгличката. Пустиня, обаче няма. Аз съм се в пустиня да се установим. Да се направя нещо като сълце, като Ники Плей, ако ми познавате пича, даже не мога да го покажа. Просто хубави типове прави, старае се. Но единственото, което ми харесва е, че микрофонът му не е хубав. Не се чува. Не му се разбира какво говори в типовете. Да, това е добро. Ако не иска да си купува микрофон, ако ще му излезе повече да си купи камера с микрофон, ако няма камера, така купува две неща в едно. Идете да си купува направо. Може би по-изгодно ще му е да си вземе камера с микрофон. И да, ето тук ще се установим точно лодичката. Имаме си животно тук, гледам. Камера, точно. Уникално местенце си имаме тук. Вдъхнових за тия коне си вдъхнових от клубовете на Съкадал. Доста интересен какво да прави той, особено 13-ти епизод на неговия сървайвъл. Сигурно, кой знае колко време от него, той е нон-стоп и рано този свят и се мъчи да направи нещо интересно за хората. Има животинки, които няма да ги трепнеш, ще се направят фермички. Други глупости, сега ще посидя първо сапен ги е тук. И да, ще се направя някакво такова селце тук. Предполагам. Тук какво има? Нещо не виждам.
Предполагам, ще го запушим. Това ми пречи. О, май гарот. О, ея! Оф, верно, не са дъртни ще копам. Явно. Ами, добре, я тук ще се остановя. Тук е горе, да, ще се остановя. Така, ще имаме на цето. Ще направим една печка. Така. О, една лопатка също така. Няма ми излишък. И започваме сега да копаме, оставям се така нещата. И се надяваме с ни малко по-късничко, защото без паралка има така. Може би аз ще се мъча по-същото не съм да го правя след като неща, ще оцелявам извън епизодите. Но ако не искате да оцелявам извън епизодите, ще правя доста дълги епизоди, не знам дали ще гледате. Преди година, повече от година мисля, че се вдъхнових да играя Minecraft от един пич Flambo, който снимаше не повече от месец и се отказа, не знам защо. Не просто се отказа. Последното обещание, което беше, че ще направя клип, на който кара мотора. Не се смеем всичките. Но и това не остава да изпълня, отказа се много рано от клиповете, но продължава да влиза. Аз в Vbox бидам, но вече сега за Vbox не понасям сайта. Като сайт не ми харесва, но много хейтери има от него и затова още пишете гледаме в клипове. Като цяло не мисля да се приближавам до Vbox в скоро време. Пък и малко ще ми е трудничко да ги качвам в Vbox и в YouTube. Защото докато взема кул в значката, за да не бегвам от YouTube, малко трудничко ще стане така. Да ги качвам, много време ще ме отнема. Пък и като ембедвам само от YouTube и не качвам в Vbox, губя значката. Разбирате ли какво ви казвам? Губя значката. А пък и ограничението е 15 клипа на ден. Представете си, че в отбора си съберем 20 човека и всичките за един ден направят по един клип. И стават 20 клипа. И как да ги ембедна всички 20 клипа, като лимита 15 клипа? Не се обяснявам. Мисля, лето да започнем в Vbox. В Vbox може би повече хора ще се върнат по фенове или нещо такова, но хейтерите ще са много. Не мисля си за Vbox просто. Това е. Нямам дървета, гледам. Обаче започвам сега да се правя една фермичка. Пляскам дървца. Малко дървца. И сега ще видите какво ще направя. С това дърво ще направим пръчки. Не ми дава повече, защо? Добре. Сега ще направя една фермичка. Няма да е нещо особено. Просто ферма. Дребничка. Защо много малко става по нас? Дай да я разделя. Това е по-чем не стига. Не да, че е мъничка фермичка. Това е така си. И нищо не направя. Добре, още тогава ще направим. Окей, тя ще ми стигнат. И точно ми стигнаха, окей. Само че тук една дупчица на лъбри. Ще направя, ще направя на мутика. Ще направя на мутика. И в принцип в пиповете, като се съсредоточа да играя, примерно нещо, някаква игра с стреляне и други неща, и просто забравям да говоря. Това ми е единствено проблем. Така, обаче, вода няма. Да. Е, това е единствено проблем. Ох. Не май ще копаме.
with one chocolate cup in the middle of the island. And there's someone's metal. Здравейте хора, едно пак съм добрана. Доста пътвания станаха на този клип и предполагам, че си лягам да не скрепят мазните зомбита. И гледам, че са ми плахнали дръпцата. Сега се направи брадва, че и брадва не. И ще приключвам с какво време на епизода. А, да, и намерих и... Айде, само да сложим се спича. Да обера дръпците, не мога тичам, защото не лагам. Сега ще направим хранилното. А, аз съм ябълка всъщност. Така е в началото малко сме бедни, няма и ти дървените ресурси. Това дърво много гадно е по-разно. Ето тук пътвам дръпце. Не знам, пивам. Теко и стрия. О, точно, супер. О, супер, ачивмент. Все една кофичка. Оф, какво направим? Окей. Ама, пътуската е. Не съм да изгледа. Ето, да сложим любовична водичка. Сме готови, точно родичката е така не е уникална. Да, главно е това. О, се получи. Сега се върнем още цивилен и ще направим цялата фермичка. Малко е жалка фермичката. Не, не, не. Добре, доста си да забрахме. Дори не знам защо направих тия ограти, като нямам си да място да посъдва всичко, но... Как си да има вече вече? Добре, това защо не се напоява с шиба на вода? И е, тук може би ще сложим всички. Нещо не стане някаква жалка ферма просто. Какво се прави? Следващия епизод предполагам, че направим някакъв фонтан, нещо да красим селото и да го заградим. Сега аз извън епизода ще събирам дърво. Чувам зум. Тук ли си? Да, не, не е тук. А, добър. Пъща да разсакам в стол. О, е, скри се слънцето. Оба си ябто. Аз слезах тук на сенка и скри се слънцето. В правилен живот говори. Някакво такова с готин настане. Предполагам сега ще епизод, че правим някакво фонтанче. Затова сега ще се изпека малко кабло в стол. Да го красим тук. Или пък ще почна да правя къщички. Някак си ще гледам да докарам тук седен, ама то пък да ги докарам тези тъпи седен, за толкова прости. Грам мозък няма главата си и ще го заградя това тук всичкото и стане като едно сърце, само че е гилдирнирано. И ще направим някаква фермичка за кокошки, за пасета и ще започна с фермата за пасета, да го замечам. Обаче пък искам ферма за кокошки, защото кокошките с един удар се трепят и ти дават едно пиле, което нахранва булта. А до сега ще се изхранваме с хляб и с кот дойди. Да. Това ще то не са наподеляли, бастър. Да ли изгледам още вода тук, да ги опустошим. Тук също може да се взимаме водичка. Това е за този епизод. Чакват следващия епизод, може би утре или пак днеска. Записвайте се за сървъра на
ключ съобщение. Записвайте се за гости на следващия епизод. Което пак е записване за събора, но ако се запишете за гост за следващия епизод, просто ще получите еднократно права за влизане в събора. И просто трябва кандидатите. Ако ви хареса, например, ако ми хареса как спорите и като цяло ми хареса, ще получите достъп до събора. Забинали, нужда да сте гост. Не са какви такива глупости, но пък трябва да построих нещо, което ми е форма, като в селото и се развие по-бързо, за да мога да направя вече фонтани, конични глупости. Чао!